Ефирът иска настройки. Ефирът реагира вече на моите движения. Полето е напрегнато. Свети с пълна мощност. 2 по 100. И това е намалено, мощността умишлено съм я намалил, за да мога да следа процесите до сега. – 14 ампера и 8 имам при резонанс. От изправителя консумирам около 4 ампера, 4 ампера и половина максимално. Това е земята. Изразено ясно дърпане от земята, но все още е малко. Ето е земната. Качване и системата намалява. Земната. Да. Без лампата зимната. Ето. Директно подадена. Ето, за да не кажа, че какво напрежение подавам. Нищо няма. Системата тегли от земята. 14 ампера и половина. Да, това не е точно показание. Може и да са повече. Ето е точката. Има точка, където мощността е пълна. Мога да дигна още много мощността. Това е намалена до край. Наблюдавайте. Свалям. Има резонансна точка, която е много важна. Сега тук влиза. Ето е самата настройка тук. Тук вече е подбрано и променливия конизатор не играе в момента роля вече. Съм го откачал даже. Чува си. Дирижирам един голям оркестър от електрони. Това е зоната. Качерът не е подкачан изобщо. Качерът е свободен. Да се увеличи. Това е единият край, ето го и другия край.
Качват кондиционера половин ампер. Не грее. Малко се влияе от докосването ми, защото земята минава сега през товара и през лампа. Резисторите също не греят на пушпула. Четири ампера и половина консумация на максимална мощност. Сменям кондензаторите, защото старите бяха хартийни, доста обемисти и грееха много. И сега греят тези. Изхода, който е в резонанс с кондензатора, жиците са топли, въпреки че са 10 квадрата. Доста силни тоци бушуват. Полетата. Ето, наблюдавайте. Индикатора свети. Ето го докъде е. Това е зоната. Ето между двете проводника има доста силно светене. В самата бобина е слабо. Накрая тук е доста силничко пак. А тук всичко е прибрано вътре в самата намотка. Само индуктора, в зоната на индуктора имаме излъчване и то доста мощно. Няма начин. Това са 14 ампера и повече. Ето вижте тук какво става. Да го оставя свободно тук. Тя ще свети. Цяло 2 ампера. До 16 ампера. Е сега 15,7, когато влиза. При максимално светене намаля до 15,2, 15 ампера. Но в момента, когато